Ако някой си рестартира записите, аз го направих. Не пречи да си запазиш MP4-ката. Pacific Standard. Айде, спидрунваме го. Confirm settings from last hastes. Какъв беше редът тук? Помниш ли, Джо? На вановете. На вановете ли сме първото? Значи вие отивате директно да ги чистите горе, аз отивам да взимам вана. Аз знам, да си помня тоя до... И че човек го мисля, нали не е проблем? Не, не е проблем, веднага трябва да излезнеш. Да. Чакайте ме. То ще изпише, поне на първите пише. На вторите изключително тъпо са го направили. Там в момента, в който се джойнеш да помогнеш на някой с преп в свободна сесия, ти ресетва. Не, не. Това не е преп. Това пак в програма, мисля, че не е преп. Не, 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 не. Тук няма проблем. Тук ще ти изпише, че ако приемеш и продължиш, то ще ти ресетне Criminal Mastermind и Allied Order и така нататък. 20-20. Окей, всичко окей. Пратих покана. Докато при новите Doomsday Haste-ове, там в момента, в който правиш, ако приемеш случайно на някой да помогнеш дори в свободна сесия за преп, той ти ресетва целия Criminal Mastermind Progress. Идваш ли, Жо? А, това Бого? Вътре съм. Вътре ли си? Окей, добре. Пак 4 крюта. Оф. Любимец. Любимец ми е. Може толкова кулъртни да са ги направили. Well, you all look good, hmm? How do I look? I look like a... Още 6 мисли, маме. Бързи, ти са бързи спът. Тук всичко е в града. Айде всичко. Моторите в града. Вановете са в града. Какво имаше още? We all love banks. Especially the big ones. Всичко ти е в града. Because they just know that if they went under, we'd all be dead. Всичко ти е в града. Great idea. Let's. Единственото нещо, което си на мисия, дето е на Ламуси. С големия камион. Също и уни човече, което не пробваше. Ави ли бе? Да. Да, ави е пич. Те са двете, които са извън града. Anyway, Pacific Standard Bank. They are going to be hit at their flagship branch. How are we going to? Добре, бе, аз имам едно питане. Опресор 2 можеш ли да вземеш? По време на мисия вече. Човек, ти ако можеш да вземеш опресор 2, какво ти пречи да? Don't explode signal to the die packs when we take them out of range of the Pacific Standard signal. Сигурно. Не го видях, не го видях в Vehicle Selection менюто, така че. Have the transponder programmed to Pacific Standards frequency. Now my signals expert, Avi Schwartzman, he's Pacific. Кое беше това в? Avoiding people. Hold up somewhere in the middle of nowhere near North Chumash, you know. You go up there, you make nice, and you bring the device back, then I will brief you on the rest. What do you say? Oh, not very much, I imagine. Hey, Богу, как се подхилква. Да. Такъв е, окей, добре. Така, това са вановете първото. Вземете куруми. Нали вановете бяха първи? Вановете са лесни. Вземете куруми, ходете, чистете. Аз докарвам вана по бързата процедура.
Някакво да чистим. А не, вие да, отивате. А, драйверс, ние има драйвери и навигатори. Добре, това е друго. Драйвери. Това съм драйвер. Васе, влизаш при мен. Всъщност ти отиваш навигатор. Добре. Бого. Да, какво? Отиваш навигатор, за да казваш на Джо на къде да кара ляво, дясно и така нататък. Така, ние сме драйвери с Джо. Ready to play. Двете мацки са драйвери. Така, тук като отворите приложението, можете да с A, S, D, W да показвате всъщност на къде да караме. Другият вариант просто да, казва, да казвате на къде да караме. Не е по-добре да показваме, да може да се вижда и не. Да. Джо, моята крума. Така, Васе, качвай се при мене. Не, за мен вече. Добре. Чакай. Така, извади приложението сега, Trackify. Показвам. Право напред. Това показва ли? Чакай на дясно. А, сега да. Може да използваш ляво-дясно с клавишите. Добре, право напред. Тук наляво, наляво, наляво някъде. Някъде на дясно са. Да, това направо. Това е по-дясно. Давай напред. Някъде на дясно от нас има. Е, тук, значи, вървиш наляво. Наляво, наляво. Наближаваме, да. Не замина той бе напред само. Давай, давай, давай. Е, тук точно пред нас. Кво е това? Е, той е ван пред нас. Чекай, да направим. Снима го. Направи снимка, направи снимка. Чакай. Кари си. Готово. Напред. Право напред. Не също ли там излизам? Надясно. Ляво. Ясно. Ляво, и е близо. Так, както не мога се ориентирам нещо. Ясно. Ей, сега отгоре или отдолу? Чакай, къде замина този бе? А! Под нас е май. Остана. Аз сам направо давам. Ето, ето я къде на, е. Я дай наляво. Я трябва да снимам. Чакай. Кой го снима наляво? Аз ли го снимам? Дай надясно, дясно. Не, давай направо, давай направо. Давай, нещо. Остана, бе. Джо, не я дам малко на мърни. Тук къде караш, лад? Аз те питам, на къде? Наляво, надясно? Защо ми пукна пиши? Надясно. Напред и надясно. Казвай кога да завинем. Надясно, тук давай на тука. Джо само направо. Аз се ориентирах как трябва да се. На мен ти ми се телепортна много брутално. Добре, на къде сега? Надясно, ляво, ляво, ляво. Дясно. Се. Право. Ляво. Той е някъде на диагонал, надясно сега. Е, тук право напред, е това пред нас е май. Снимай го номера му. Да, спокойно е, сега го снимам. Е, сега сам направо снимам. Така, готов е тоя. Не го такова обаче. Не го зачетно, чакай. Той номер е отзад. Чакай. Да, само направо. Само направо. Не се вижда по-близо.
Ще го снимам. Пак не стана. Ай, готово, давай. Чакай, изчакаме леска. Това ми такова, ще го свършим. Сещам, че ще ми даде по-скоро, че не ми е сърча. Много не го дава. Да. Е само правим така. Ама ние не също ли гоним? Не. Ти удавам. Взехте ли го вече? До нас беш. Това не е до нас. Виташи го сега турбо до това. Да. Малко бус. Майко мила. Как и той подскача заедно с нас? Еха, мале. Добре. Е, тук загубя контрол. Тук нямаше как. Давай, бързо. Е, в полиция има снапка. Нека си има. Леко! Тук нещо е станало. Ана на листата. Репортер, ява, бала. Турбо, ние сме надясно. Знам. Той къде кара? Той е help delivery, той трябва да загуби полиция. Попада на леста. Не можеш. Ще успееш да се измъкваш. Да. Това лесно мога да се измъкна, но това не се замина. Ще се измъкна по естествено. Има и чакаме. Аз ще да взема камиона. Канала е. Сега ще е знамена да се купите. Искаш да се смениме? Не, не. Влака. Тия полицаи са ужасно тролеви. Какво бе? Пак на мене. Пак ли бе? Да. Поко. Хайде бе, Джо. Богу. Джо. Да се. Добре бе, дай някакво да вземем вана. Но се остави го и далее. То. Кво правим? Седим и чакаме. Тихо. И готово. Това продължи повече отколкото трябваше. Трябваше със скипляма.
transponder should be back here. Добре, здрави, отивам, взимам хеликоптера. Yep. That's the model. А вие следващото, нали? Това е оня... Не, сега са вановете. Не, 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 са Ави. Ави, Ави, Ави са като... А, сега Ави, след това той прави нещата, да, точно така. Е, браво, бе се. Аз какво свърших, освен да казвам ляво дясно? Нищо, получи платино за това, добър навигатор си. Те фотографите автоматично получават платино, нали? Кой? Автографите. Те, дето, нали, фотографират. Да. Добре, Ави. Тази е приятна мисия. So far, so good. Остават ни 3 плюс финале. Две са в града. Поздре! Сега е тогава ще го минаваме. Това беше бати измършеното кикане. По стандартен начин или че си... Стандартен начин. Няма смисъл да се пробваме да го караме хеликоптери и така. Спидрана, за към да направим. Дефинири спидрана. Колко се може най-бързо да го направим. Ако да се кача от мисля. Що ми струва, че въсето си преживя баунтито, вече няма баунти? Имам. Имаш ли още? Не знам защо, това е до живот. Пошла го баунтам да е. Защото в инвайт онли май. Не, не би трябвало, не, няма значение. Не знам как башка системата. Добре, вътре съм в сградата. Купакулица пак е наша. Вътре съм. Така. Сигнал. Пускам. И след това са всъщност градски. Точно така и сега бяха само градски. Не, има едно, което е навън. Да, определено имам нужда от малко повече. Определено имам нужда малко повече играчи, за да започна хейст. В смисъл, като му дам плей само един човек, колкото и да съм добър, няма да мога сам да се справя. Шакувам се. Но към това е нещо, ще се приключва. О, при всички положения. Или 2 часа, ако изиграем. До към 2.10 би трябвало сме готови. Мисля, че това е половина. Мисля, че това е половина. Еми, последен напън. Ави, значи тежки армари. С куба ли трябва да съм добра? Не. Не. Кубата не ти трябва. Тежки армари. Джо, ти? А? Е, зарежда. Зарежда, зарежда. Окей. Добре, аз взимам папая. Е, виждам го. Да, видях, да. Аз съм Озирис. Той се е подготвил за Хелуин. Ти с това ли ще ходиш, Джо? What? Давайте. Джо, ти така ли ще ходиш? Да. С тази връхна дреха, без да си слагаш армор. Аз съм сложил, бе. Къде ти е? Сложил, бе. Сложил, бе. При мен излиза една черна дреха. Да не е да това моя армор. Не. Сега виждам ли се на късата? Сега се вижда, да. Така, аз отивам да проверя за хеликоптера. Вие карайте в посоката. Вие карайте нататък. Вие карайте нататък, аз отивам да проверя дали хеликоптера е там. Ако е там, ви взимам. Ако не идвам при вас. Какво? Това тая кола пропадна под земята. Трафика не е от най...
погнали. Някой лев на бок. О, да, ай, харесваме, харесваме. А, не, то не е задължително. Не бе, не. Просто левна. Не. Не е грижа. Аз вече не съм готова за килване. Какво? Това не, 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 чакай. Пусих. Пусих. Не бе, в ремоут излизам и те чакам, просто те инвейтвам обратно. Нищо не е станало. И аз ако проверя за всеки спрея. На нещо не е лепно. Особено. Или не там не се спрема. Не бе, той е просто лепно, не, не е грижа. Просто на старите хайсто това не е проблем. На новите даже и да лепнеш май горе след. Така ли? Ага. Не, на новите доли да... Да, на ночи дори да лефнеш, най-добре ако играта му е крашнала. При мен е окей, 21-26. Аз съм... all good. Така, но, може да. Така, да, право го предспом. Дайте му покана. Не покана се и сега сме. Да. Да, покана на Васето и на Джо, а на Ава на Бобо. Опусти говоря! Брейн фарт. Абсолютно да. Аз представя не си за една хелечета. We are waiting for you. Да се я пускам покана. Аз такова вече. А, окей, добре. Ай, добре. Васето и Пренове. Васето и той Дженове. Добре, аз съм почти пред къщата. Е, Васето, тая тениска кифльом, нали я знаеш? Васето? А, бас, говоря, то съм си заглушил ми. Тая тениска кифлёва на бия... Да, да, знам я, знам я. Значи аз 4 стрима ли бяха, Джо? 4 стрима подред. Май-май. 4 или 5 бяха. 4 или 5 стрима подред. По 5 часа минимум всеки. Непрекъснато пиене, докато успея да получи тая тениска. Вчера... Няма, защото... Какъв е шанса да я получи? Ами гледай сега, значи на 90% спавна ти е вътре в дискотеката. Или си в туалетната, или си... около дискотеката. След това останалите 10% си на рандъм точки в пратих покани. На рандъм точки на, в града. И 10% от тези 10% те изпраща на едно от двете места, които се разиграват 50-50. Дали да те прати на Чилият или да те прати на сградата на... Кажи го, кажи. На покрива на Епсилон програм. И всъщност, ако там те спамва, имаш шанс 50-50 да вземеш тениската. И това, което открихме вчера... Твърде много шансове станаха. Не. Ние го открихме онзи ден. Слагам трима души в туалетната, в кабинките. Аз отивам на Чилият да блокирам 50. Да. И това, което всъщност правиме по този начин, е, че блокираме шанса да се спамваш в туалетната. И той постоянно те праща навънка, т.е. увеличаваш шанса за спам. Може ли и утре направим моята кипон? Ще направим, няма проблем, естествено. И вчера, нали, аз примерно след... На мен ми се събраха сигурно 20 часа, нали, грайндане докато я взема. Луди е влезна на петата напитка и я взе. Крадеца и той на петия опит. Дидо, някъде... Не Дидо, а... Кой беше? Дени Рам. И той някъде там, към десетия. Аз съм 200 няколко опита и я нямам. Нищо, сега ще направим Drunk Fest за тебе и за Богича. Някой ден. Замолим за Васето, да?
Е, ако иска да се ето да, да е, естествено. Просто заемаме трима души в определените позиции. Е, значи, да, иначе ляп да начи. Как ми дропи фрейми? Лагло, да, лагло, да. Дай, на мен тук стоп ми. Добре, хеликоптера е тук. Нищо, стойте, стойте някъде и ме чакайте. Стойте, някъде има чакат. Чакаме, тук има Sea Shark, защо? Не, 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 не ти трябват. Тук. Точно аз взема с хеликоптера. Не ти трябва. Тук паркирай. Абюзваме играта в момента. Тук. Това хеликоптер ще това ще избягаме. Това хеликоптер ще ни помогне много по-бързо да се справим с... Да. Опа. А, и амбуланс. Много харесвам амбуланс. От 20 stories. Да. Много ма кефи момента, в който минаваш в момента над града и се чува едно Help me! What? Вратата ми сама се отвори? Чакай, то ми се... Е, vehicles, remote functions и... Там. Значи, за да го направим по този начин, този спидрън, аз взимам от полицейски участък хеликоптера и паркирам в предната част на острова. След което, в момента в който убием всички, взимаме ави, след което се качваме в лодката, слизаме от лодката и се връщаме при хеликоптера. Един остава на острова, защото няма място за всички. Примерно Бобо. Другите се качваме всичките в хеликоптера и отиваме да доставяме Ави. Нещата, които са ни се случвали тук, са няколко. Лично на мен. Така. Иран. Не е най-разумното място за кацане с камион отзад, но... Всички сме вътре, нали? Ага. И нещата, които са ми се случвали тука... Ави да вземе лодката, както разказах. Да. Това беше... Това се случи един път само. Да. Той ще се обърде и да я кара. Другото, което ми се случи веднъж с хеликоптера, когато го правихме на спидрън и един ден в бързината викаме, нали смисъл, стигаме там до мястото, където трябва да го приземиме и аз с абсолютен брейн фарт изскочих от хеликоптера с идеята, нали, с парашут да слезем надолу. Оказа се, че Ави не разполага с парашут. Стана на палачинка долу. Той е на този остров пред нас ли? Да. На острова, на който финишираме. Джипре, да. Тя трябва да ги трепаме. Всичките, да. Да, куковите. Внимайте да не умрете. Кой ще ходи да го взима по? Аз ще го взема. Има двама отпред. Това
to si skúsim na smartar. Zapisite. Stojte, stojte, stojte. Koji go uze? Dobre, okej, okay, cool. Ti imaš zapis, ne je problem. Sega da se... Качваш се в лодката, не тръгваш на никъде и след това излизаш от лодката. Този е много фешен риска, защо я няма на магазин. Колко стар? Аз мисля, че има, бе. Май имаше нещо подобно. Трябва се, само ти се качваш. Слизаш, слизаш. Пушките си с инкоптера, мали? Да, да, да. Идвай тук, ави. Давай, давай, давай. Не отидвай хеликоптера, бе. Там е, там е, там е. Там е хеликоптер, ако е. Там е, там е. Стой. Ави следва тебе, бе. Добре. Той следва, той те следва. Богу, ти оставаш на острова. Джо? Дайте да закачим, бе. Няма място, ние сме петима. Ако иска направо той да се каша, аз ще стоя. Ти ще останеш? Джо, остана. Добре. Остани жив. Ти си чеша срамните устни. Под моста ли? Леле, внимавай. Achievement. Това са излишни кадри. Аз направо да спървах хорда. Къде е тофа? Леле! Ха, имаме бая до там. Не, лесно е, бързо. То добре, че сме с хеликоптер, ако не бяхме по-бавно. Е, така де. Това са излишни кадри и спрях. Го пусна на същия се път. Нема ли че време? 7:16. Трябва да стигна до определена точка, за да ми се зачете. Да започне кулдауна на полицията. До тогава не започва. Ти ми разкрипва. Да. Ето. Което е доста болезнено някой път, ако си с някаква трошка. Тук е време Лестър да помага, той е по тия сгуб. Не, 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 тук всичко е окей. Ето е така, ама по принцип. Ими, по принцип. В случай той има проблеми с закона. Аз съм на височина, така че от земята да не могат да ме засекат. И да бягам от хеликоптерите. Да, виждам го. Като? Да. Още 4-5 мисли имаме, нали? 3. И финале. И финале 4. Не, 2 мисли и финале. Как? Не, са 2 мисли. 3 мисли и са. 1, 2... 30-та по-лощи и финале. Два градски, един външен. Камиона, байковете. Камиона, байковете, вановете и финалето, в смисъл. Как? Военния камион, байковете. Военния камион, байковете, вана. Кейкодс забравяш. Да, де? Кейкодс, да. Кейкодс ти е във втория хейст. Не, това е Human Labs, първия. Така де, във втория хейс първия сетъп Кейкодс, където се стреляме на открито.
Той е трети хайс, иначе е втори запълнен отбор. Имаш едно хакване там, ние се сбусувате да го избавим. Е, точно това да е. Това е следващото. Или е следващото, или е последващото. Това беше епизод от поредицата Criminal Mastermind. Надявам се, че той ви е харесал. А искате ли скоро да видите нов епизод от тази поредица? Ударете лайк бутона, но внимателно, без да го чупите, защото ще ви трябва и за следващото ми видео. Също така не забравяйте да събскрайбвате, както и да натиснете прословутата камбанка, за да може винаги да сте информирани за действията ми в YouTube. За вас това може да е незначително действие от само една секунда, но за мен това означава целият свят, и ви благодаря за което предварително. Сега можете да изберете и да видите някои от предложените ето тук клипове. А ние ще се видим съвсем скоро. Нали?